Здравейте и добре дошли в канала Щипка Любов. Днес ще ви покажа как да си приготвите най-хрупкавите и уникално крехки пилешки хапки пане. Тайната е в тяхната марината. Останете с мен до края, за да ви покажа точно как я правя. Ето и нужните продукти. Пилешко филе около 1 кг, 6 яйца, соев сос, горчица, кисело мляко, подправки, брашно, панко панировка, мляко, майонеза, чесън и копър за соса. Започваме рецептата, като първо си почистваме пилешкото филе от ципите и хрущялчета, които са останали по него. Важно е да почистиме добре пилешките филета. След това ги филираме и разрязваме. Хубаво е да филирате пилешкото филе, за да го изтъните, за да бъдат хапките еднакво дебели след това. След това започваме да си режеме месото на жулиени или на дълги пръчици. Ето по този начин. Тук едно от много важните правила е да режете месото напречно на неговите мускулни влакна. Хапките ги режете с дебелината на около един пръст. Ето вижте сега как вървят мускулните влакна. Ние го режеме напречно. По този начин хапката ще стане много крехка и буквално ще се разпада в устата ви, докато хапвате. Хапките са нарязани и е време да ги мариноваме. Овкусяваме ги с сол, черен пипер, червен пипер, чесън на прах, 2 супени лъжици горчица. Ще добавим и 2 супени лъжици соев сос. Желателно е соевия сос да бъде светъл, за да не карамелизира по време на пържене. Ако нямате чесън на прах, съвсем спокойно може да сложите 1-2 скилитки пресен чесън, но тогава вкусът ще бъде много по-натрапчив. Аз лично предпочитам месото да го мариновам и вкуса с чесън на прах. А ако не обичате чесън, може да не го изслагате въобще, въпреки че с него стават много по-пикантни. Добавяме и 2 супени лъжици кисело мляко. Именно тук е тайната на тази марината. В месото е хубаво да добавиме слаба киселина, която разбива протеина. Приятели, ако ви харесват моите видеа, абонирайте се за канала Щипка Любов. Харесайте видеото, споделете го с приятели. По този начин ще ми помогнете много на мен и на канала ми да продължим да се развиваме и да ви показваме нови интересни рецепти. Хапките ги разбъркваме много добре и ги оставяме да се мариноват. През това време ще си щупиме яйцата, в които ще ги панираме. За тези количества месо ще ни отидат някъде около 5-6 яйца. Разбиваме яйцата много добре. След това идва ред да си панираме пилешките филенца. Първо ги овалваме в брашно. След това всяка хапка я потапяме в яйцето и след това я овалваме в панко панировката. Панко трохи или панко панировка може да намерите във всеки супермаркет. При панирането на хапките много е важно с едната ръка да пипате месото и да топите в яйцето, а другата ръка да ви остане суха, с която довалвате в панко панировката и да вадите хапките от нея. По този начин няма да ги мокрите и няма да се стопчва от тяхната панировка. Ето вижте колко хрупкави стават нашите хапки. По този начин ще си подготвим всичките хапки, за да ни бъде по-лесно пърженето, по-организирано и по-чисто.
Вижте ги само колко хрупкави и апетитни изглеждат още от сега. Пак казвам, важно е да стремите едната ръка да не я мокрите в яйцата, да остане суха. По този начин хапките стават наистина доста по-чисти и прецизни в тяхното паниране. След като сме си подготвили хапките, е време да ги панираме. Загряваме мазнина, малко по-голямо количество, за да се получи фритюрно пържене. Потапяме хапките и ги пържиме по около 2-3 минути от страна. Важно е да пържите хапките на умерен огън. Моят котлон е с 9 степени, аз пържих хапките на 7 степен. Това е важно, за да не прегори отвън панировката, а месото отвътре да остане сурово. След като подредим хапките, изчакваме 2-3 минути, за да си спържат от едната страна и да придобият златист цвят. Ето вижте ги как изглеждат. След това обръщаме хапките внимателно и ги оставяме да си спържат и от другата страна за още около 2 до 3 минути. Вижте ги колко златисти и колко хрупкави изглеждат. След като сме ги изпържили, ги вадиме в чиния, заслана с домакинска хартия, за да попие излишната мазнина. По същия начин ще изпържиме всичките хапки. Вижте ги колко апетитно изглеждат наистина. Не мога да ви опиша колко са ароматни и крехки и много добре овкусени. Хайде, сега да си направим и чесновия сос, с който ще ги сервираме. За него използвам около 300 грама кисело мляко, 100 грама майонеза, копър и няколко скилитки чесън и разбира се сол. Към киселото мляко и майонезата добавяме копъра, овкусяваме със сол и ще добавим и чесъна, минат през преса или през ренде за чесън, а може просто да го начукате доста наситно или да го нарежете. Разбъркваме соса много добре и сме готови да сервираме. Разбира се, сервираме хапките с щипка любов и добро настроение. Ако ви е харесала тази рецепта, абонирайте се за канала Щипка любов. Благодаря ви, че гледахте до край. До скоро и до нови интересни рецепти.